пак отново наранен, отново наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Пак отново наранен съм от хората и наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като тебе, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. На ближния си, добре си помисли, колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти дали, да простиш на ближния си, добре си помисли, колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко мой. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко. Научи ни, татко, да обичаме като теб. Научи ни как да прощаваме на хората, които са ни наранили, както и ти прощаваш на нас всеки ден.
Научи ни, татко, как като човек. Нека всички да се изпадеме, да завесваме. Връщеника и неговото прекрасно семейство с добре дъжки, който ги благослови, благослови неговите родители. Мой брат Асен, да види деца от децата му. Господи, благослови ни, тате. Благослови ги си опа живот, да видят внуци и правнуци от малкият Юрий. Ако не си ми малки, трябва да ги тили, да бъдам си ми
поръбители и всички гости, бъдете благословени! Юлиан,
не знам колко от вас знаят, но неговия баща ми е племенник. И беше малко по-голям от него и същата физиономия правеше и ме гледаше и ми казваше Хубисарман, смачки сарман. Хубисарман, смачки сарман. И сега сърцето ми се радва, че имам привилегията и възможността да се моля за неговото дете и да пеем и да славим името на нашия Господ и Спасител. Аз вярвам, че Асен ще бъде изцелен, за да гледа деца от децата си, без никаква лекарска намеса. Там, където пада Божията кръв, Бог изчиства и изцелява съвършено. Стига човек да отвори сърцето си и да повярва. И Бог върши чудеса. Нека така, както сме събрани, който иска може да се изправя, който не иска може да седне. И нашия брат Георги да ни води в молитва за това прекрасно семейство и за техният син. Господи, благодарим ти. Нека протегнем ръцете към тях, събрани сме. Нали, също се радваме, но да ги благословим по същия начин. Нали? Защото всичките, които сме тук, вярвам, че искам да им върви добре в живота на всеки един от тях. Господи, сега да ставам пред Тебе, Боже, ме представя малкия Юрий, Господи. Пак помолим Те, Господи, тази вечер Ти, Господи, да го изпълваш от Твоя дух, Боже мой. И така както Самуил, Давид, Господи, още от ранна вътре са призовани, Господи, да Те следват и да Ти служат, Господи. Така нека Юрий, Господи, да бъде призован в Твоето присъствие, Господи. Благославяме това семейство, Боже мой. Господи, моля Те, Господи, Твоя дух да не се отдръпва от тях, Боже мой, от сърцата им, Господи. Но Те моля Ти винаги да ги благославяш, да снабдяваш в дома Ти, Господи. И те да живеят за винаги в Твоя дом, Господи. Татко, молиме Те тази вечер, Господи, за това малко дете, Господи. В името на Исус го представяме пред Тебе тази вечер. И изповядваме, Господи, че Той винаги ще ходи по Твоя път, Боже мой. Татко, да не се отклони нито надясно, нито наляво, Господи, но да продължава да ходи по Твоя път, Боже мой. Благодарим Ти, Боже мой, за тази вечер, Господи. Нека Твоето присъствие, Боже мой, изпълва това място, Господи. И наистина, Господи, неговите родители да му се радват, Господи, пред целият го живот, Боже мой. В мощното име на Исус Христос, благославяме и родителите, Господи. Молиме Те, Господи, да им даваш изцеление, Господи. Моля Те, Боже мой, тази вечер, Господи, Ти да снабдяваш, Господи, тяхните нужди, Господи. Тато пророкуваме върху този дом, Боже мой, че ще бъде дом на светлина и спасение, Господи. И цялото семейство, Господи, цялото поколение ще бъде спасено чрез тях, Боже мой. Благославяме ги, Господи, като църква, като вярващи, Боже мой. И Ти благодариме за присъствието Ти в техния дом, Боже мой. В мощта на Исус Христос, Боже мой. Задържи така, Георги. Бих искал да повикам тук на това място и Юлиан Снежка е тук. Гледам, че родителите на неговата съпруга също са тук. Знаете ли, Бог казва в словото си, той се обърна към Авраам и каза: Аврааме, комуто благословиш, ще бъде благословен. И сега е момента да дадем думата на бащата, на Асен. Две думи да кажеш, това остава спомен. Кажи, Господи, благослови моят син. Срам го е. Добре, неговата съпруга, знам, че има какво да каже. Това остава един спомен. Един ден, когато порасне малкия Юли, и ще му пуснат да види колко е бил малък. Ще пуснат на неговите дечица да видят техният баща как се радваше на първата си кола. Благодаря на Бога за моите дете. Благодаря на Бога, че Той изпълни обещанието си към мен. Винаги съм мечтала за този дар. Боже, благодаря Ти, никога няма да страда Ти, благодаря за Него, Татко. Благодаря Го, Господи, през всичките дни на живота Му, Татко. Опази Го, Господи, като земицата.
Батко, нямам какво да ти кажа, Боже, освен да ти благодаря за този прекрасен дар, Господи. Не си ми го обещал, Господи, въпреки всичките трудности, през които преминахме, Боже. Благодаря ти, Батко мой, винаги ще ти благодаря и никога няма да спра да хвана твоето свято име, Боже. Бабите, имат ли какво да кажат? Притеснявате се? Искаш ли да кажеш нещо за твой внук? Бог да го благослови. Благодаря на Бог, че той ми го даде. Благодаря на Бог, че той изпълни сърцето на баща си и майка си. Благодаря, че съм тук на това място и съм баба. Благодарение на Бог, аз го исках от Бог, той да ми го даде. Благославям го, Господи, в името на Исус, Татко. Кумото Боже да бъде чест и слава, Господи, от сега и до века, Татко. Опази го, Боже, отложи годините му, Боже мой, който му даде тук на тази земя, Боже. Винаги да бъде, Татко, в Твоето присъствие, Господи. Благодаря Ти, че ме дари с такива внуци хубави, Боже. Благодаря Ти, Татко, че и двете ми внучета са в Твоето присъствие, Господи, и в Твоята ръка, Боже мой. Благодаря Ти за всичко, Татко, през всичките трудности, които мина дъщеря ми и зет ми, Татко. Благодаря Ти, че достигнаха, Боже мой. Благодарение на Теб, Господи. Благодаря Ти за изцелението на моята дъщеря, Боже. Благодаря Ти за изцелението на моя зет, Татко. Ти знаеш всичко за тях, Боже мой. Прилагам кръвта Ти върху тях, Боже. Да умие и очисти всичко от тях нечисто, Господи. Моля Те, Господи, винаги да бъдат в Твоето присъствие, Господи. Сърцето ми желае това, Боже мой. Никога не си ме лишава от нищо, Боже. Винаги исках и да ми даваше, Боже мой. Благодаря Ти за внучето, което ми даде, Боже. Той ръпва сърцето ми, Боже мой. Живее и диша заради тях, Татко. Опази сната ми, Боже. Опази снаха ми, Боже, зет ми, Татко. Винаги да имат семейно разбирателство в домовете си, Боже. Амин. Ако нямат другите какво да кажат, аз исках да направя едно нещо още в началото. Бих искал да помоля всеки един от вас да се справи, да имате уважение първо към Господа. Защото, знаете ли, ако сега Асен сложеше тук най-различни пидиета и свирише оркестър, някой светски, независимо кой, и когато влезе или рожденника, или булката, и като кажат, нека всички да се изправиме, до един се изправят. Отдават почет на този свят. А когато става въпрос за Господа и кажем, нека да се изправиме, да се помолиме за това семейство, нито един не смее да се изправи, понеже краката го болят, цял ден е бил на работа и тем подобни неща. Но знаете ли, на мен сърцето ми се радва, че виждам Асен и неговото семейство, че те отдават днес славата на Исус Христос. Можеше да го направят светско, да има кюлчеци, тук има хора от Захарната, има хора от Асанова махала, има хора от Люли, от всякъде, и можеше да има кюлчеци и какви ли не неща. Но той реши този ден да даде славата на Исус Христос. Може ли да ръкопляскаме и да дадем и ние славата този ден? Защото Асен да реши да направи днес това за Господа. И нека всички да протегнем без изключение ръце към тях и да се помолиме, да дадеме молитва, да достигне молитвата ни като благоханна миризма пред Господа. Това семейство да бъде благословено. Аз ще повикам и моят чичо Ариф да направи една молитва, защото и той е служител.
Боже, благодарим Ти. Издигаме името Ти, Татко. Нека да протегнем ръце и да се помолиме за тях. Слава и величие и поклон на Тебе, Царю. Святи Боже, ето ние днес Ти благодарим, Исусе, че имаме чест, сила и привилегия да въздигаме святото Ти и велико име, Господи. И ние Ти благодарим днес, Татко, че Ти показваш милост към това семейство Боже. Ето аз въздигам нуждите на това семейство Боже. Ти виждаш, Ти знаеш за напред всичко. Пази ги Боже, води ги и ги ръководи, Господи. Също така Ти благодаря за всеки един, който е дошъл, да може да разделиме и да се радваме заедно с това семейство Господи, които са се жертвали този ден, да дадат от времето си за Тебе, Боже, да може да се радваме заедно на този чудесен и прекрасен ден, Господи. Ето сега ние Те молим, нека Твоята прободена десница да помаже това семейство, Татко Исусе, и нека всеки един, който е дошъл тук на това място, да почувства, Татко Исусе, Твоето помазание, Господи. Излей мирът си, Святи Душе, ела, Святи Душе, нека пламне Твоят огън. Ела, Святи Душе, нека пламне Твоят огън. Благодариме Ти, Господи, и ние вярваме, че всеки един, който е дошъл тук на това място, огънят ще пламне в сърцата им, Боже. И когато си отидат от тук, Боже, ще носят Твоят пламък. Ще носят, Татко Исусе, Твоето помазание, Боже, и ще започват да Те търсят с дух и истина. И аз Ти благодаря днес, Исусе, че Ти ми даде чест, сила и привилегия, Боже. Благодарим Ти. Алелуя. Амен. Само още 2 минутки. Всички се помолиха за малкият Юли, но аз пък ще се помоля. За Асен и за неговото семейство, за неговата съпруга и за неговото детенце. Отче святи, Дева Боря, пускай ги армандият един плюс. Дикол му весар ухнем да води са скаресен. А да вкад е смолиновто това седен с това са сто. Съвършено изцеление, Боже мой, под неговото тяло, дух, душа и тяло, Боже мой. За да може, Боже мой, да гледа децата си, да бъде полезено семейството си, Татко. Знам, че Твоята кръв, ако падне върху него капчица, Боже мой, той ще бъде умит и изчистен във Твоето свято и велико и предостойно име. И аз този ден, Боже мой, издигам Асен, издигам неговата съпруга и малкият Юли пред Те, Боже мой. Ти да изцелиш съвършено това семейство, да изцелиш съвършено Асен, Боже мой, да премахнеш всичко нечисто от тяхното семейство и дом, Боже мой, и да ги поставиш на високо на канара, Боже мой, пред Те, Боже мой, за да може да бъде изцелен съвършено, Тате. Защото от Тебе е живота, от Тебе е изцелението, от Тебе са децата ни, от Тебе е животът ни и здравето ни и работата и всичко, което имаме, Тате. Издигам това семейство пред Тебе, Татко мой, и ги благославям с всички благословения, които са описани в Словото, да бъдат валидни, активни за Него. Молинавто Ти, Исусе. Йоан се помоли да спре дъжда и Ти го спря, Татко. Яков се бореше с Теб и Ти го благослови. Авраам поиска дете и Ти му даде. Днес, Господи, като Твой слуга, искам изцелението на Асен, Татко.
без никакви намеси на доктори, а Твоята кръв, съвършено изцеление в Твоето свято име. Защото името Ти е велико, Исус. Само при Теб има живот, при Теб има изцеление, при Теб има благословение за нас. Благославям Асен, благославям неговата съпруга, винаги да бъдат ръка за ръка в пътя Ти и да учат малкият Юлий в Твоят път, Татко, за да видят деца от децата му. Слава, величие и поклон на Тебе, Царе. Благодариме Ти. Благодариме Ти. Можете да си седнете, да пръжавате, да хапвате и дойде времето да се радваме. Защото радостта в Господа е нашата сила. А сега ти кажи, какво ми се радва, най?
Винаги. Всички гости бъдете благословени в името на Исус Христос. Винаги, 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 ще бъде хвала. Винаги, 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 ще бъде хвала.
Thank you.
нема се личие, ама не отове. Това ми намерено, то не бе съмрено. Няма се личие, ама не отове. Лато съм ви не е дебла, не е парен. Лато съм ви не е дебла, не е пенен. Лато съм ви не е, состава да ви не е. Лато съм ви не е. Антона, да живина, живина, да живина, живина, Антона, упредемо тупе гасна вина, Антона, упредам да ти не бъде тукада. Антона, да живина, живина, да живина, живина, Yeah.
Който си на небето,
Thank you.
свобода. Тръгуваме за живота си, хвалата песен на радост. Тръгуваме за живота си, скъпина. Нека много песен да звучи в мен и в теб. Песен на любов, радост и мир. Нека много песен да звучи в мен и в теб. Песен на любов, радост и мир. Нека много песен да звучи в мен и в теб. Песен на любов, радост и мир. Нека нова песен да звучи в мен и в теб. Песен на любов, радост и мир. Сияме тага, випарвамо тага, випарвамо тага. Сияме тага, сияме тага, випарвамо тага. Кой се вине на мен, кой помаче не на мен, кой живота здари не на мен, кой чаре подари не на мен, кой Исус, кой Исус, кой Исус, кой Исус. Всички гости да се седнат по местата, защото се сервира вечерята. Yeah.
и тревали. Опитвам се да бъда като те, както, както. А то много не вървам, съм от хората, и ми е да се ме, и тревали. Опитвам се да бъда като те, както, както. Научи ме да обичам като те, научи ме да прощам като те. И сама че много е тако, тако, тако. Научи ме да обичам като те, научи ме да прощам като те. И сама че много е тако, тако. Всичко, трябва
Кишойде, Дон Кишойде, Дон Кишойде, Дон Кишойде, Дон Кишойде, Юли. Happy birthday to you. Happy birthday. Хайде за парата, който е имам. Да може да забравя. Това е Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hasta luego, Shanghai. Hasta luego, Shanghai. Shanghai, Shanghai. Hasta luego, Shanghai. Thank you.
има подарък за малкия Юни. Ей, камерата. Един златен пръстен. Малкият принц Юни, особено повече и любов от войчето и войната. Thank you.